Не ни остава много време в Ню Йорк. Трябва да направим последния си пич пред ABF и също така последно време за шопинг, за разглеждане и който каквото не е успял да свърши, сега е момента. Great idea. Don't push this thing after you're done here. What I'm saying is more valuable if you Днес отново сме в Ню Йорк, посетихме няколко coworking space. Първо бяхме в един сравнително по-малък, сравнително за размерите на Ню Йорк, има нещо до 200 компании в него, което за България, разбира се, е доста голямо. Но сега в момента сме в General Assembly, което е започнало като coworking space с компании, с стартъпи и така нататък, обаче сега е преминало идеята се е променила и в момента са фокусирани основно върху обучаване на хора. В момента се опитват да се свържат с колежи, с университети, за да могат тези курсове, които хората взимат тук, да могат да им бъдат признати и да получават кредити от тях, за да бъдат една официална институция. А те изтеглят професионалисти от професионалната им среда и 1-2 дни в седмицата те идват тук и водят курсове на студенти. Това според мен е доста приложимо и в България, дори на някои места се прави, но не в такъв мащаб.